Другото е господин Иван Гешев. Добър вечер. Добре дошли, господин Гешев. Едно от лицата и лидер на гражданския блок. Тази коалиция. Добър вечер на вас и на зрителите на Евроком. Благодаря ви. Сега, номер 17, как ви изглежда като цифра, като място в така, тази листа? Според нумерологията, това е ангелското число, така че съм сигурен, че ще е на късмет. Надявам се да ви го пожелая. Как върви подготовката за изборите при вас и какво ви прави впечатление от цялата политическа картина, която наблюдавате? Краткото определение е трагедия. И то трагедията е за българския народ и за България. Защото аз обиколих за две седмици почти два пъти България. Да. И най-краткото определение за ситуацията, ние сме добре, защото не знаем колко сме зле. Хората са отвратени. Да. Отвратени съзнателно от така наречената сглобка, за да падне избирателната активност. И в избирателна активност около 20-30% те си плащат и си избират сами. Плащайки се избират. Само че докарахме до там, че в резултат на всичко това, дори ДПС, ГЕРБ и ПП ДБ не може да си сформират листите. Няма желаящи да влезнат в листите. Ти хубаво си свалил активността, но няма желаящи вече, които да предложиш. Така ли стана? Да. Има непълни листи, отказаха се партии. Има партии, където нямат, не може да си попълнат районите. ПП и ДБ до преди 3 дена нямаха регистрирани листи. ГЕРБ реанимира ПКП, Лъчо, да, и разни други, просто защото няма желаящи. И това... даже не, на две места реанимира. И още хора, половината Магнитски е в листите. И ситуацията е такава, че все повече избираме който поза нищо не става. Го вкарваме в листите и го правим депутати. И не знам откъде ще доведе, ако не отстраним този порочен партиен модел. Защото казах... Добре, какви ще бъдат вашите мотиви, за да така активирате избирателите? Истината е, че има 1 милион активни български граждани, които не гласуват. И докато те не се активират и не участват, купения, корпоративния вод и това безвремие, в което живеем, ще продължи. И ще вървим от избори на избори и България ще се съсипва. Ми ще се надяваме да ги убедим и работа да го убедим, че за разлика от тези, които излизат всеки ден, ние правим това, което говорим и мислим. Да. Това, което говорим. При повечето партии, да не кажа почти всичките, мислят едно, говорят второ, а правят трето. Всичко това са едни клишета, които използват, за да подведат избирателя, да, че вече не го лъжат, не се и крият от приличие. И да влезнат в парламента и да крадат. Накратко, това са бизнес проекти. Това не са партии. Ето ще ви кажа това, което чух. Еми, бизнес как проект. Се превръщат бизнес проект? Превръща се в бизнес проект последния начин. Примерно ми казаха за Ваня Григорова по 150 хиляди, надявам се да не е вярно, са и дадени за определена област. Значи сметнете 31 мира по 150 хиляди. Естествено, предполагам, че това не е създарение. Вие говорите за невероятни суми. Еми, това са сумите. По 6-7 милиона. И надявам се да не е вярно. И в крайна сметка, как работят повече такива бизнес проекти? Събира тези пари, част от парите остават за ръководителите, другите се дават надолу по веригата. Ако влезнеш в парламента, още по-добре, тогава ще крадеш още повече. Накратко, в момента ситуацията, ако ми позволите да кажа, е следната. Такива инвестиции са направени в почти всички извън парламентарни партии, в някои парламентарни, от ДПС, ГЕРБ и до някъде от ПП-ДБ. И ситуацията е следната. На всичките им казват, ние ще ви налеем гласове в последния момент и ще влезнете. Ще влезне български глас, ще влезне еди кой си, ще влезне еди кой си, ама играйте отделно. Ако не влезнат случайно, те са патерица. Ако не влезнат, разпърчат то съдвота. Ето това е. Аз, нали, бях главен прокурор, вярвате, че не говоря така, как да кажа, на ангро, както казваш. Знаете много за много хора. Както казваш Кирил Петков, алангро. Да. На алангро. Както аз казах, знаете много за много хора. Да, и продължавам да знам и така ще дълги години. Ама вие сега сте и в така лидерския 25-ти многомандатен избирателен район. Там е и господин Бойко Борисов. Тези дни прочетох, че вие имате желание да си поговорите с него. За какво? Еми, за неговото минало и за бъдещето на България. Той е един опитен държавник, който толкова години управлява мъдро България. Като гледам, върви към Тодор Живков 30-ти на години. Предполагам, че му пишат и мемуари. Може би ще се казват как оправих България. А той е един истински машкар и знам, че
няма да се оплаши да е в дебат с мен. Така че, ако се оплаши и случайно не дойде, той не може да се оплаши, ще е страхливец, а той не е страхливец. Така че съм сигурен, че ще участва в дебат, а иначе нямам проблем да дебатирам и с другите така лидери в този район. Но истината е, че тези хора въобще не знаят как функционира държавата. Аз съм бил част от държавни структури, знам какви са проблемите на държавата, знам кой ги прави и знам как да ги реша. Аз съм сигурен, извън така шегата, която преди малко казах, защото беше шега, аз съм сигурен, че Бойко Борисов въобще няма идея как функционира тази държава. Как така? Ми така няма представа. Той казва, трябва това да се случи, някакви хора правят някакви неща хаотично. Ето това се случва и това съм наблюдавал. А тези хора, на които той казва, понеже отпадат, остават все по-некачествени и ние вървиме към разпад. Както дадох едно сравнение, ще рухне бента на язовир Искър и това, че живеем добре и сме десета къща, не означава, че водата няма ни отдави, няма дойде при нас, а първите девет са лоши, къщите са кирпичи. Да. И ние казваме, не ни интересува политиката. Да, ама политиката се интересува от тебе. Аз искам да ви попитам и да откриете малко, да се разкриете за листите. Какви хора са във вашите листи? Партийни функционери, специалисти? Вижте, аз винаги съм говорил искрено и съм казал нещата, които мисля. Да. И не съм лъгал през годините и затова си наврякох така най-остракираният човек, може би, в страната последните 5 години, дори и повече от Пески и Доган, и който се сетите. И затова ще ви кажа истината. Бяха много кратки сроковете. Да. Дори големите партии не могат да си попълнат листите. А ние не сме и партия, а сме коалиция от партии. И аз търсех в листите граждани, които са активни, които са разпознаваеми, които са качествени. При това отвращение навсякъде в страната срещам, не ме занимай с тая помия, колко пари, какъв бюджет има. Въобще не искам се интересувам от политиката. Е много трудно да намериш хора, които са идеалисти, които ги интересува страната и които неискрено искат да променят нещо. Но срещнах и такива хора. Намерих и такива хора има в листите. Искрено ще кажа, че вероятно сме сгрешили някъде. Но при тази ситуация няма как да е по друг начин. На брифинга, който дадохте в БТА, аз споменахте за трима души от Търговище, които са във вашите листи. Те са двама в листи, но са трима баща и двама братя. Да, аз погрешно съм разбрал, да. Аз може би не съм се изразил правилно. Един е в евролистата. Ми това са едни граждани, които има активна позиция, отказали се да работят за сглобката, така да се каже, с сглобката, уважавани хора в Омуртаг. И резултата е, че просто без всякакви доказателства са прибрани в ареста, по политическа поръчка, най-вероятно от Борисов, който контролира прокуратурата и МВР. Между другото, отварям една скоба. Ето това е причината да се борят за главния секретар в МВР, който говорихме миналия път. Да. Тази позиция, защото това дава възможност ето за такова нещо. И може би на някои хора са обещали кариерно развитие. Да, това, което знам е, че примерно утре е мярката на единия в Търговищкия съд, един брат, който е с домашен арест, на командирования съдия, който е гледал мерките в Търговище с обещани определени неща, на съдии в Варненския апелативен съд кариерно развитие. Ето това и другото е страх. След като можеш да отстраниш главния прокурор незаконно за 5 дни, като ти кажа, че слушкаш. А вече Конституцията поставя къшката в ръцете на политиците. В тази връзка, крадат ли се много пари в държавата? Ние сме изключително богата държава, просто крадеме много. И най-страшното е, че няма последствия. И естествено, всеки си мисли, всички крадат, няма последствия, що да не крада и аз. Или както казва Любен Дилов син, корупцията е далавера, в която не участвам. Това е част от народопсихологията. Но причината да се крадат е липсата на правила. И затова ние тези правила съзнателно не се правят от политиците. На върха на хранителната верига са политиците на мафията. Отдолу чак са бизнеса. А и между другото, организираната престъпност, криминалната престъпност, тя се отчита на политиците. Аз не го говоря случайно това нещо. Говорим за Бошков, дадох този пример. Какъвто и да е. Вчера го... Да, но той е плащал, твърди, че е плащал на политиците. Не политиците на него. Това показва кой седи най-отгоре. Те показаха и с отстраняването им. В момента, в който реших много и бързо работа, стана вашето е много бързо, много незаконно и много безкруполно. Те показаха, ето един човек, аз исках отвътре да променя системата, трябваха ми 2 седмици да арестувам Борисов и те изхвърлиха бъг в системата. Така че те показаха кой седи отгоре. И докато ние не махнем тези хора отгоре, не ги поставим на властова диета или както искате, в изолатора, нещата няма да се оправят.
И докато не слушаме внимателно какво говорят и сравняваме дали това, което говорят, го правят. Или само си говорят и си правят вятър на устата. Тези хора просто излизат и лъжат. А вече не лъжат и не се и крият. Видяхте? Никога с Бойко Борисов, никога с Пеевски, щурмуваме сарайте, после се прегръщаме. И... Ама той е в интерес на нещо си. Той имаше и на Росенец. Да, десант. Да. И в интерес на кое? В интерес да можеш да си разделиш баницата. И те бяха толкова глупави ППДБ за ДПС и за ГЕРБ, а са полезни идиоти, за нас вредни българите, че просто ги използваха, изхвърлиха, когато са непотребни и сега ГЕРБ и ДПС ще си дълът на едно, не на три. Много е просто. Така е, господин Гешев, не трябва ли обаче да се промени модела на управление на държавата? Да, и за това ние смятаме, че след взривената конституция трябва Велико народно събрание, и което да преочери нашата държава. Трябват референдуми, трябват много неща. Пак казвам, вие виждате, че няколко опита за референдуми са неуспешни. Нали сме властта е в ръцете на народа. Обаче народа е полезен, когато трябва да гласува и да бъде използван и да бъде платен. Когато народа казва какво мисли, ама той народа е глупав, той не разбира, той не знае, той не може. За мен това е грешно и това е причината да ни управляват тези негодници. Негодници, смисъл на негодници и смисъл на негодни. Защото те и двата аспекта са такива. И няма как ние да прогресираме, когато селектираме антиелит. За съжаление, антиелита се сменя много трудно по демократичен начин. Защото антиелита... Ама по този начин не се ли самоубиваме като нация, като държава? Да, и в един момент, ако не укрепим бента, както казах, водата ще ни залее и тогава ще се оправяме кой както оцелее. Натам върват нещата и ние ще се борим това да не се случи. И търсим идеалисти, хора, които имат идеи. А не ти казват... Да. И друг е въпросът, че ние ако имахме финансирането на тези партии, сега ще им гледате билбордите, всичко в този месец е платено. То е направено съзнателно платено, за да не могат тези, които не участват в тия корупционни схеми, да бъдат по телевизиите, да не бъдат по... различните медии и съответно хората да не ги виждат. Има и някакъв да проблем с ЦИК, с парите за... Ми да. За президентските избори и за парламентарните бяха безплатни пакети по 40 000 лева за такива партии или организации като при нас, защото при нас в листите има само граждани. Ние сме първата формация, която не включва партийци, а само граждани. Това никога не се е случвало. Да. И за президентските избори може 40 000 лева и парламентарни, когато бяха заедно, т.е. 80, сега в момента казаха, че само 40 000. Може би европейските избори не са важни, а са важни само парламентарните. Това е с цел такива формации като нас, които имат идеали и не взимат пари от олигархията и както наричате, така крадливата прослойка, която стана богата на гърба на българските граждани след 89-та година, защото тя обсеби активите, които майките ми, ни, бащите ни, бабите и дядовците създаваха, ги взеха без пари или ги нарязаха на скраб. Та тази прослойка плаща на тези политици, за да могат политиците пък да им вършат различни услуги с закони по всякакъв друг начин. И това се направи, за да не могат партии, които не са в тази схема, а има такива, не са много, ама има, да не могат просто да се появят в медийното пространство. Истината е, че в днешно време медиите са основния така инструмент на политиката. Понеже бяхте главен прокурор, как се става главен прокурор? Защото аз си спомням, че когато вас ви избираха, имаше доста перипетии. Става се много трудно. Казаха, че съм единствения кандидат. Да. Значи тук винаги е двоен стандарт. Велчев, който беше също единствен кандидат, не е проблем. Лазар Груев не е проблем. За отделни регулатори не е проблем, но точно за Гешев беше проблем. И казаха непрозрачно. За мен това беше най-трудният момент в живота ми, защото изслушването продължи от сутринта до през нощта, цял ден. Да, спомням си, въпроси, да, че имаше доста протести. Не, стотици въпроси. Цял ден от сутрин до вечерта. Публично по БНТ. И всеки може да го изгледа и да види как съм отговорил на въпросите и какво съм казал. Между другото, понеже има интернет, аз казах много неща в тия 4 години. Да. Нека се върнат и да видят дали не се случват. Дали не се случват, че се връща организираната престъпност, след като съзнателно разбиха специализираната прокуратура. Дали не се върнаха телефонните измами. Дали не се върнаха на път да се върнат отвличанията. Дали не се върна битовата престъпност, с която между другото с колегите от МВР и жандармерията, които поздравявам,
когато работихме добре, беше сведена до разумни нива. Ма за всички това в момента не е проблем. Проблема е някакви измислени теми като евроатлантизъм, някакви други глупости, за да можеш да дойдат на власт и да продължат си крадат. Това е цялата работа. Излизат, лъжат хората, не знам как им се връзват, честно казвам, нямам обяснение. Все още как гласува някой за тях. Така е, защото вие имахте и така доста неприятен ден миналата година. Мисля, че беше на 1 май. Ми, що да е неприятен? Деня не беше лош, защото останах жив. Да. Така че в крайна сметка, ако мога се пошегувам... Неприятен спомен от този ден, така да го кажа. Това, да. Това е в рамки на шегата. В края на годината ми казаха роднини, много тежка година си тръгва, викам... Каква тъжка година? Аз съм много щастлив. Сега щехте ми изнасите 6 месеца. Какво стана с това разследване? Еми нищо, какво да стане? Нищо не правят. Една година ме уведомиха, че имам качество на пострадал, защото е можело да ме убият след една година. И след една година ме разпитаха. Това става. Български главен прокурор, 5 кг тротилов еквивалент, Сарафово автобус е взривен с 2,5-3. Изпълнението е, представете си, РПГ, не с 500 грама, да. А с 5 кг. Т.е. импровизирано РПГ, което изстрелва отпред стоманени съчми 2 см. И казва, той се опита да се самоубие. Вижте, аз ако реша да се самоубия, вярвайте ми, ще намеря бърз, ефективен и по-така неболезнен начин. Ето тук, между другото, всички казаха, няма дупка. Нали, това беха медиите, няма дупка. Ама то не е насочено да има дупка, да копае руда. То е насочено към колата. Просто една секунда. Бити... И отрязана и дърва на 22 метра, отрязано дърво. И как става тази работа? Видяхме кадрите, всички ги видяхме. Даже, доколкото си спомням, имаше специалисти от Израел, които казаха, че това е атентат, мисля. Ами, той беше един от най-добрите в Израел. Те казаха измислен еврейски експерт. Да, виждаме кадри сега от... Тук не се вижда добре. На 22 метра има отрязано дърво. Израелският експерт каза, военно изпълнение, много малко в България могат да го направят. Веществото се казва Нексопента, няма го в България, още не могат да го внесат да направят следствен експеримент. Значи аз съм организирал, нали, с 5 кг тротилов еквивалент, държавата не може да го намери, да си го направи. Значи, явно, как да кажа, заместил съм държавата успешно. Вижте, сред този момент аз съм друг човек, в крайна сметка. Всека сутрин съм щастлив, че се буда. И не съжалявам. Може би е трябвало да мина и през това. Добре. Все пак имаше и други неща, които много се коментираха. Барселона гейт, Нотариус, 8-те джуджета. Кажете по няколко неща. Думи, защото хората... Какво да говоря за тези неща? Това са Нотариуса, една димка. Бях в парламента. Познавахте ли го? Не. Ако аз съм така далече от контакта с някакви обикновени измамници. Между другото, да разследваш починал човек е грозно. Да правиш комисия за починал човек е грозно. Ама тя видяхте ли как завърши тази комисия? Безславно. Аз бях там. Поснете си го, много забавно беше. Просто си речи колко час и половина сам срещу тях. Достатъчно некомпетентни и най-интересното оплашени. От какво ги е страх тия хора? Понеже сега споменахте... Може би от моите спомени, това, което съм прочел. Така е, но има и нещо друго, което е интересно, може би за нашите зрители. Бошков, нали, вече не е под домашен арест. Според вас, защо стана той толкова неудобен? Той стана неудобен, защото стана прекалено силен за системата, в която функционираш. Аз станах неудобен, защото исках да променя системата отвътре. И двамата станахме неудобни по различни причини. Той просто стана много силен и най-вероятно системата го изхвърли по тази причина, а мен по друга. Добре, каква ще бъде вашата програма? Къде ще акцентирате при срещите с избирателите? Вижте. Защото те не са необходими големи, дълги програми. Важно е да се свършат няколко неща, но добре. Да, нали знаете, че не е важно котката дали е бяла и черна да върши работа? Да. Аз съм, как да кажа, човек, който има само едно ценно качество, намира правилните хора и ги мотивира да работят. Намерихте ли ги за тези избори? Мисля, че намерих доста качествени хора. Между другото, това е цитат от Арман Хамър, който казах, перефразирам. Един мултимилионер, който е бил пощенския гълъб между президентите на САЩ и генералните секретари на ЦК на КПСС. Първите заводи за графити, мисля, в Русия. Да. Той ги изгради. Естествено е правил и търговия. Да, да. Нали, покрай цялата тази работа, но извън това
Ще кажа, че пак казах, програми вече никой не чете, да не се лъжим. Да. Значи всеки преписва, пише някакви неща, които въобще не го интересуват, даже и не е чел от тези партии, а още по-малко мисли да го спазва. За нас най-важните теми са няколко. Това е демографията и ние затова искаме Министерство на демографията, живот и здраве. Това е, защото ние умираме като нация и както каза един колега, само страшен идиот или с страшно планиране може да направиш държава от 9 милиона за 30 години да стане 5 милиона. Не знам кое е. Сега казваме, че сме 6. Ми, според мен сме по-малко. Могат да се направят много неща, както Орбан е направил, както върнаха поляците и унгарците. В момента Унгария със същия размер, със същата историческа съдба, разпокъсана по същия начин, е към 10 милиона. Ние сме 5. Има начини, но просто при тези начини няма пари, няма крадене. Преди години много тържествено обявихме раждането на 9 милионния българин. При доста големи бе. Да. На съжаление. Сега вървиме надолу и след 2050-та може би ще сме 4 милиона, от тях 2 милиона и половина с етнически българи. С не такъв, така да кажа, не турски български турци, не цигани и така нататък. Mm-hmm. Това е най-наболелия проблем. Естествено образование, здравеопазване. Краде се безумно в здравеопазването. Не случайно беше тази драма с назълка здравната каса. Защото просто там изтичат всички пари. Вкарват се милиарди всяка година и резултатът е още по-зле всяка година. Всеки знае, че уши безплатно образованието, здравеопазването, си плащаш. Да. Ето ще ви кажа един прост пример, как е в Германия. Имаш здравна вноска. Да. Решаваш в един момент и кажеш, те ти струпат тия пари, стегляш си ги и се оправиш. Ама това са твоите пари. А не някъде ги влагаш и хем не получаваш, хем трябва да плащаш още. Помните ли преди време от НЗОК един финансов министър беше изтеглил 1,5 милиарда, мисля? Това е начин. Да, и после това в Германия не може да се случи. Това е германски модел. Има много други неща, които трябва да се направят, ама няма как да ги направят тези хора, поради просто поне, че не може да се краде, ако ги направят. Много е просто. Трябва някой човек, който просто и хора, които вярват, че тази държава трябва да оцелее, България ги интересува. Това да живеем в България, нашите деца ги интересува. А не ги интересува след една година да си фанат багажа с парите, които са откраднали и си тръгнат в Дубай или някъде другаде. Е, имаше един такъв запис, вие го знаете. Кой от всичките записи? То ежедневие са всички записи. От една среща на... Това е по ПДБ. Да. Само, че ние имаме къса памет и не ги помниме тези неща. Това е, те идват с едни кратки цели. Как да работят за демография, след като БАН казва им едно изследване, че първите резултати, ако приложим на Орбан модела, поляците и така нататък, те... Това съм дълъг разговор, мога да говоря много, ще да дойдат 2-34 година. А те си разрешат 2-34 година. Ма, аз съм си некъде в Дубай, в Карибите, какво ме интересува, оставил съм ги се оправят. Как да правиш политики с... Те говорят, че ще правят политики. Армията, какво има? Хвърчила в момента. Ако пуснат 100 дрона, както пуснаха в Иран, какво ще се случи? Ние имаме 10 ракети в София, 10 в Козудо и двете комплекса С-300. Какво ще правим? Ще стреляме с прашки. Нали? Превърнаха армията от това да се гордеш в военен, превърнаха в духов оркестър и купувачи на чертежи. Аз искам да ви благодаря, защото времето ни изтече. Ще се видим по време на кампанията вече да поговорим малко по-подробно за вашите намерения и да поговорим за това как социолозите виждат вашето участие в тези избори. Само ще кажа едно изречение. За нас властта е средство, а не цел. За повечето е цел. Аз тази власт съм имал. Аз и моите съмисленици искаме власт да решиме проблемите на България. И това, дали ще влезнем, дали няма влезнем, ние се борим да влезнем. Но ние се борим да влезнем, за да решим проблемите, а не за да се обогатяваме. Благодаря ви. Благодаря. Иван Гешев, специален гост в днешното издание на предаването.